Nema. Ще играш ли, бе? Това на тебе ли, бе? Малко ти тебе, буку. Се тук моля ти само така. Сложи и върти просто. Така сложи и върти само. Не мога, брат. От и аз не мога. Луди се разправя. Бацето ще игра. Сега по-наблизо до него, Не мога да се разправя. Тук я върти седне. Ела ди куро. Хоп. Така само че върти. Дай, ще обикаля ли? Сега се въодушевиха всички от камерата. Май плеви, че не мога брат головете. Почина се. Ма не стоиш се изкюра, бе. Баце. Аре, изчезвай, букук. Майко мила. Снимай за шепа му напиш я го оператору. Бега от палцата. Браво! Даваш ще го двоето, гонци. Тонка, те тук записваме мачо. Гледай. Те тук записваме мачо с оператора номер 1. Много силен мач. Така, такова и пред камерата. Не мога да дори четирме. Аре бе, обърни се бе! Приятел, само гледаш и да притържиш назад. Обърни се, пример. Защо няма един статив да му тура от газо? Чачо, покрай още. Ще им искам пари. Това си ебат ни работата, брат, заеби. Ама това сигурно Висшата лига плаща добре на те. Да, ма оне са статив, оне само сърът и гледате. Аз тук трябва да мърнем като... Ти си статива. Как няма тук някакъв мотор? Братчетка ми, нали, е Дока Попадинова, ама снима нещо тиктоци от това. Снима за тикток, когато има някакви там последователи. И вместо да вземе статив, там на Места Хаджидимово на стадиона. Нещо почивка от италианската. И е викнала баба й да снима така и баба и от жегата на 41 градуса е викнала така седи. Каза, ама не е мръднала 20 минути седи като тебе права. Ама ти тъжа иначе, какво е? Аре бе! Браво! Много добре! Опа! Аре, уа! Сега топка бъркаш! Давай пана топка! За тебе се! Искам да слушаш как учиш сега. Браво,
Бе, така че се не бъде обмърката. Хубаво да го кадра.